Добър ден. Добър ден. Един дюнер. Да. Какъв да бъде? Имаме голям. Да? Имаме малък. Да. Имаме и среден. Ма няма да ви го покажа. Да, няма нужда. Няма нужда да го показвате средния. Искам голям. Искате голям? Да. Чудесно. С какво да бъде? С всичко. Значи с краставици, доматен сос, картофки, асфалт, паркет, бетон, жуже, коноп. Чакайте малко. Чакайте, какви са тия неща? Нали казахте с всичко? Не чак с всичко. Добре, защото дълго щях да изброявам. Шегувам се, де. Значи зеленчуци и сосове. Кетчуп, майонеза, горчица... Кетчуп, добре. Сол, люто... Малко сол. Чакайте, ето парите. Заповядайте. Благодаря ви. Няма ли да го правите? Кое? Дюнера. Какъв дюнер?